Това късо видео има за цел да покаже на малко по-начинаещите един интересен похват, а именно засилване по време на принтиране. Може да оставите до тук, а може да се върнете през Mine менюто и Full Screen. И от тук натам, тъй като последната команда е била това тунинговане, така да се каже, това ускоряване, всяко въртване на потенциометъра прави, т.е. засилва с по 1%. Ако някой се чуди защо това е такова умазано, просто мразя да ми пищи, няма време да го разпоявам и простичко го напълних с материал. Изомерчето става дума. Така е по-грозният вариант, така да се каже, на работния кон. Малко по-добрия опакован в кутийка. Да, има смисъл от кутийка.